Ако те пита полицията, какво ще кажеш? Какво правиш тук с този нож? Ремонтирам обувки. Не е така. Позитивни са тип да щупих стойката. Здравейте хора! Добре дошли в втория седмичен влог, който този път започва от мола. Отново с едни и същи приятели, защото нямам голямо разнообразие. Аз съм на яката. Да. И сега ще ходим да търсим, понеже утре е дипломирането, трябва да се намеря нещо по-адекватно за носене. Но първо ще хапна. Много интересно мириш. Мириш е съмнително вкусно обаче. Не е KFC. Не е KFC. Не е KFC. Нутрил. Имаме да, скариди с броколи, с картофи и черен пипер също. Ето ми ги новите ногти. Супер кадър. Не, друг кадър ще ги видите. Ето колко вкусно изглежда и ногтите ми, чакай. Ногтите. Днеска сме на мисия да експорнем делтата във Варна. Делтата все едно никога не сме били тук. Как ще рейтнеш обяда? 110 не, 8. Това е супер! Не. Крайна сметка пак завърших без рокля. След дълги опити не намерихме нищо, въпреки че пробвахме няколко и розови и черни и всички изглеждаха странно. Да, просто трудно ми е. Не знам какво ще скалопя утре, ама ще го мисля предполагам. Ето го класния. Ето ми тук на завършването, няма да обръщам камерата, че ще изглеждаме много странно, но сме тук. 12 аква, различен цвет от 88. Със сребърна значка за успех отличен 6.00 в държавните зрелостни изпити, Педагогическият съвет удостои и Симона Василева от 12-ти В клас. Ето тръгваме си в крайна сметка, завършихме. Завършихме хора. Оле, леле. Леле, модел. Ми лична карта. Малка ли ти изглежда? Ми точно в този аутфит въобще не ми изглеждаш малка, ама... Да. Чувствам се. Не им ли показа дипломата, в принцип? Явно ние видяха. Трябва да си я нося на челото. Чуваме да сядаме естествено хип, защото... Сме на скъпото. Да. И така вече сме няколко дни по-късно. В момента се мъча да си избера специалност. Не знам дали само на мен ми е толкова трудно. Понеже съм се харесала тук 5 специалности. Чудя коя да сложа на първо място, защото имам някакво усещане, че ще ме приемат първо желание и нали, това не може да се сменя.
Имам сериозен проблем с избирането. Нещо, което най-вероятно ще уча 4 години, просто буквално се пуша за всяка специалност сега. Надявам се нещо да ми хареса като цяло, защото аз не знам много какво искам. Предполагам е нормално да си объркан и да не знаеш какво искаш да запишеш. Просто знам, че искам да запиша нещо в тази сфера. Между другото да се абонирате, докато аз тук си чета. Всичкото догоре не съм се решила и задачите. Аз като цяло забравих какво се случва. Като отида там и те ще почнат да ми говорят някакви университетски работи. Много ме е топло. Някакви университетски работи. И аз ще гледам, както гледам след всяка лятна ваканция. Просто гледам тъпо. Трябва да се оправям сама. И ако имаше някой, който да видя как се прави абсолютно също нещо, ще разбера, че не съм сама. И някак се ме това ме успокоява, така че се надявам да успокоявам някой от вас в момента. Сега съм кампала, май. И включваме се малко по-напред с времето. План исках да снимам как гледам имейла, дали са ме приели или не, но имейла излезе един ден по-рано и аз го видях един ден по-рано и съответно нямам нищо снимано, но да, приехаме и сега искаме да ме запишем в София. Но да, заминаваме. Влизаме. Тук даже вътре свети. Не мога да повярвам. Добре дошли в София! Човека, който е за апартамента, не вдига. Ще спим в колата. Ма ние сме гладни и потни. Колата после поредната само грешката. някакви лампи светят. Но се движи, което е добре. Останахме на улицата, но не е на пътя. Това е добре. Не сме на улицата. Апдейт, намерихме си хотел в последния момент. И сега отиваме най-накрая да караме кънки, надявам се. Без колата. Не е добре. С автобус, понеже метрото е много далече. И ще видим какво още може да се обърка. Автобуса просто реши да ни оставя по средата на улицата и сега явно ще си пробваме метрото, така както гледам. Объркахме посоката. Да. Пак, че отидохме на летището, добре. Ту-ту-ду-ту-ду, рекламите. Не съм вярвала, че с толкова женски кънки ще караш по-добре от мен. Да не се съмняваш. Имам опит вече в тези 15 минути. Сега е на професионалиста, гледайте. Добро утро! Записахме се най-накрая. Колко часа седяхме? Бяхме от 11 часа сме тук. Сега е 2:30. Много бърз процес. Всичко беше... Въобще не обикаляхме на 52 места. Да, супер. Понеже не се разходихме достатъчно, сега сме и в НАСА. Какво беше? НАСА, в НАСА. Сънцето! Преди да не тръгнем, нямаше как да не се взема плосък круасан. Става за ядене и за вятър. Е така. Е тухая шоколад. Колко е готин! Огромен е. Не искам. Моля го, моля те.
Аз ще остана в цапа на моя. Харесва ли? Не. Хайде да тръгнем. Харесвам, много странно е. Как се завършваше видео? Не съм спала много, малко. Това беше всичко от кандидатстването и целият му процес. Ако някой кандидатства тази година, дано и при вас да е минало по-добре, отколкото при нас. Надявам се. Видим в следващото предизвикателство. Да кандидатстваш в университет си е предизвикателство. Абе, просто ще видим в следващото видео. Чао!